Здравейте на всички и добре дошли отново на нашия видеоканал. Продължаваме напред с още интересни факти около проекта, свързан с интегриране на неенергийните ползи за ускоряване на внедряването на мерки за енергийна ефективност. Завършихме предишната презентация с въпроса защо да оценяваме и неенергийните ползи в обследването за енергийна ефективност. За да си помогнем в отговора на този въпрос, се обърнахме към тези, които очакваме да имат пряка полза от нашия проект. Проведахме редица анкети в страните партньори и анализирахме какъв е процеса на обследване за енергийна ефективност и какъв е ефекта от внедряване на мерките. Целта на проучването в рамките на проекта е да се разбере значението и мнението за неенергийните ползи по отношение на мерките за енергийна ефективност. Проучването се извърши във всички страни партньори, сред дружества от целевия сектор, хранително-вкусовата промишленост и много други заинтересовани страни. Общия брой на анкетираните беше 363 компании, представители на целевите компании са 244, консултанти за енергийна ефективност, законодатели, неправителствени организации и други 119 броя, като компаниите, които ние анкетирахме в България, бяха общо 33. Допълнително се проведоха срещи с компания, в които вече са изпълнени обследвания за енергийна ефективност през последните 2-3 години. 47 интервюирани общо компании, от тях 38 компании са от хранително-вкусовата промишленост, като 40 бяха представители на малките и средните предприятия. Общо бяха проведени 83 интервюта в всичките 9 държави партньори по проекта. Всичките се изпълняваха на място, лице в лице, в самите предприятия. Общата картина на проведените анкети, броят на анкетираните компании от целеви икономически сектор е приблизително еднакъв във всички страни. Колегите от Австрия се постараха да добавят допълнителна експертиза, като разшириха значително обхвата на анкетираните сектори. Бяха анкетирани представители на висшето ръководство на компанията, енергийни менеджери и други служители, които са отговорни за прилагане на мерки за енергийна ефективност. Други заинтересовани страни лица, които са отговорни за политиките, ни предоставиха също техните отговори, като най-много бяха енергийни експерти, над 85%, имаше представители на законодателите, съответно на браншови камари, индустриални и търговски камари и така нататък. Секторното разпределение на анкетираните предприятия най-много, естествено, бяха от целевия сектор, хранително-вкусовата промишленост, храни и напитки, като бяха следвани от други, най-различни разнообразни. В обхвата на нашите анкети попаднаха болнични и доболнични грижи, производства на козметични продукти, строителство и строителни материали, дървообработване, производство на продукти от метал и други продукти различни от метал. Виждате, доста разнообразна е сферата, в която ние успяхме да получим отговорите на заинтересованите лица. Средният брой на предложените мерки за енергийна ефективност в обследванията, които са изпълнявани, е 3,5 броя, между 3 и 4 броя общо взето, като средният брой на реално внедрените мерки в рамките на тези 3 години е 2 мерки в предприятие. Една от 6 компании не е изпълнила никакви мерки за същия период, като основно въздействието, което е оценявано и изпълнявано съответно като мерки, основно са били върху сградите, след това е имало мерки в производствените процеси, следвано от меки мерки, свързани с поведението на служителите. Обикновено това се изпълнява, когато обследванията за енергийна ефективност са били съвместно в един общ проект при внедряване на система за управление на енергията. Като в обхвата на внедрените през последните 3 години мерки най-много са били тези свързани с подмяна на осветлението с модерно такова, следвани от системи за отопление, съответно сградната обвивка, вентилационна, отоплително-охладителна система, системите за битово горещо водоснабдяване. Доста от предприятията
включително са внедрили мерки за използване на възобновяема енергия, като крайна оценка виждаме, че успеваемостта на обследванията, които са проведени и изпълнението на мерките за енергийна ефективност прямо тях са близо 60%. Това е изключително висок процент, което означава, че самите обследвания за енергийна ефективност са проведени с много високо качество и те са били възприети от ръководството на компанията, че са напълно реализуеми и че има смисъл от тяхното изпълнение. Оценен е максималният срок за възвръщаемост на инвестициите въз основа на енергийните обследвания в съответните държави. Най-голям превес имат сроковете, които са между 3 и 5 години, което е съвсем естествено. Обикновено в бизнес средите срокове на възвръщаемост над 5 години почти не се финансират, особено когато това се изпълнява с собствени инвестиции, а няма привлечен външен капитал. Обикновено това са безвъзмездни средства. Следвано от такива мерки, които са с 1 до 3 години срок на възвръщаемост, или такива до 7 години максимум. Разбира се, дългосрочни инвестиции с дълги срокове на откупуване от порядъка на 10-15 години са много нищожен процент. Какъв е предпочитаният размер, ако има безвъзмездно финансиране за изпълнението на тези мерки? Най-често се търси висок процент. От над 50%, та даже до 75%. За съжаление и за радост, може би, тъй като това променя и отношението към съфинансирането, вече в цяла Европа съфинансиране над 50% трудно може да бъде осъществявано и се търси допълнителен заемен капитал или структурни други фондове, които могат да подпомогнат изпълнението на тези мерки. Ето сравнение между това, което ние оценяваме в Европа и това, което ние установихме в България. Както виждате, служителите на компанията европейските са разглеждани над 43%, докато в България те са от порядъка на 26%. Най-много, с най-висок превес са анкетираните лица, свързани с висшето ръководство на компанията, следвани от енергийните менеджери. По отношение на секторното разпределение, в България, както и в Европа, основното са храните и напитките. За разлика от колегите, които са в Европа, ние сме разглеждали, в обхвата са попаднали на анкетите, строителство и строителни материали, съответно производство на продукти от метал и, разбира се, всякакви други сектори на икономическата дейност. В България се приближаваме до средноевропейското установено положение. Една компания средно внедрява 4 мерки за енергийна ефективност в рамките на 3 години, като една от 6 компании не е изпълнила никаква мерки за същия период. Както виждате, и в България, и в Европа картинката е много близка, основно с най-голяма тежест от мерките. Това е подмяната на осветление с по-ново, по-модерно, по-енергоефективно, следвано от сградните обвивки, системите за отопление, т.е. много близко припокриване имаме между резултатите, които са сред колегите в Европа и в България. По отношение на максималния срок за възвръщаемост на инвестицията, виждаме, че имаме пълно съвпадение на картинката, няма разлика. Основното се предпочита сроковете на възвръщаемост да бъдат не по-големи от 5 години, следвано от тези, които са до 7 години. Като в България, тъй като много голяма част от мерките за енергийна ефективност се изпълняват основно с грантово финансиране, с безвъзмездни средства, затова срокове от порядъка на 1 до 3 години и такива, които са с по-дълги срокове, много не се забелязват. Предпочитаният размер на безвъзмездно финансиране е същата картинка като в Европа, като включително, тъй като дълго време структурните фондове и другите безвъзмездни фондове даваха много висок процент на грантово финансиране. Затова голяма част от нашите предприятия предпочитат съответно 50 и над 75% да бъде съфинансирането, за да могат
да изпълняват и внедряват мерки за енергийна ефективност. Или ако анализираме крайните резултати, няма някакви съществени разлики между държавите. Енергийната криза, която донесе ръст и в цените на енергоносителите, оказва значително влияние върху промяната на отношението към енергийните обследвания при повечето от клиентите. Изтъква се, че след кризата е много по-лесно да се убедят лицата, вземащи решения за изпълнение на мерки за енергийна ефективност, тъй като това ще доведе съответно и до намаляване на потреблението на енергия, съответно и до намаляване на финансовите средства, които трябва да осигурят тези енергийни разходи. 3/4 от анкетираните смятат, че мерките за енергийна ефективност, свързани с технологичните процеси, са най-важната част от енергийното обследване, в сравнение с градните обивки и вътрешнофирмения транспорт. Посочва се, че фокусът не е върху енергийната ефективност, а върху производството на енергия от възобновяеми енергийни източници и диверсификацията на енергийните доставки. Тоест в момента все още ние не разсъждаваме от гледна точка на намаляване на общото потребление на енергия и ефикасното използване, колкото да заменим съответно по-скъпите енергоносители с нещо, което може да ни осигури по-евтина енергия за нашето производство. Малка част изтъкват и други причини. Обследването е част от друг общ проект по реконструкция и обновяване на производството като цяло, а обикновено може да бъде за подобряване на имиджа на компанията или за привличане на външни мултинационални корпоративни клиенти. Това е важно за мерките за безопасност на храните, особено когато говорим за хранително-вкусовия сектор. Част от спестяванията се възстановяват. Това е по отношение на грантовото финансиране, поддържа се устойчива заетост и не на последно място опазване на околната среда, намаляване на емисиите въглероден двуокис. Провеждайки анкета сред компаниите, решихме да проверим и каква е експертността, която притежават компаниите по отношение на всичко свързано с енергийната ефективност. За съжаление, огромното мнозинство от отговорните лица, които трябва да вземат решение за енергийно обследване или за внедряване на мерки за енергийна ефективност, нямат дори основни познания в областта на енергетиката. Обичайно се контактува с енергетика на предприятията или с търговски директор. Познават много добре производство и технологиите, което е положително. Това ни дава възможност да вникнем много детайлно в производствените процеси и в технологичните процеси. За съжаление обаче обичайно няма самостоятелна длъжност енергиен менеджер, което доста затруднява комуникацията и търсенето на един език, с който да можем да разговаряме с съответните специалисти. Слабо познаване на законодателството и нормите за енергийна ефективност, което е също една много сериозна слабост. Слабо или никакво познаване на възможностите и ползите от подобряване на енергийната ефективност. Това също е доста тежка. Това поставя една точна тежка задача пред енергийните консултанти, тъй като доста по-трудно трябва да убедят съответно ръководствата и специалистите, които се занимават с тези процеси, в необходимостта от прилагане на мерки за енергийна ефективност. И най-тежкото, което ние установихме, е, че много голяма част от хората, които изобщо се занимават с тези процеси, имат слаба или никаква ангажираност по отношение на подготовка на материалите и данните за обследването, което значително удължава периодите за провеждане на обследване и в същото време не осигурява достатъчно добър материал, с който да може да се изпълни едно обследване с високо качество. Гледната точка на представителите на предприятията по отношение на изпълнените енергийни обследвания е, че повече от половината от анкетираните не бяха изненадени от резултатите и оценяват като положително обследването. Някои от анкетираните посочиха, че обследването, въпреки че е изпълнено заради законовото задължение, е било полезно, защото е засилило позицията им. Други посочиха, че обследването е показало по-голям потенциал за спестяване, отколкото те са очаквали,
което всъщност говори положително за енергийните консултанти и това нещо издига доста имиджа на самото обследване за енергийна ефективност. Имаше изненадани от откритието, че се установиха работещи съоръжения извън обичайното технологично време и то със значително по-висок разход на енергия от очаквания. Включително имали сме случаи, в които сме засичали и буквално предаварийни ситуации, при които ако не ги бяхме установили в момента, в който разглеждахме производствата, можеше да се стигне до сериозна авария. Всички анкетирани се обединиха около факта, че енергийното обследване им предоставя допълнителни възможности за енергийно спестяване, което е изключително положително. Кои са основните препятствия пред изпълнението на мерки за енергийна ефективност? Първата и основната пречка за изпълнението на препоръките обикновено е стойността на инвестицията, което е съвсем естествено. В края на краищата това е свързано с намиране на допълнителен финансов ресурс, който трябва да бъде осигурен в този момент. И втората тежест, ако можем да кажем, това са дългите срокове на възвръщаемост, които биха се получили при някои от мерките за енергийна ефективност. Мерките, по думите на анкетираните, за енергийна ефективност не са постигнали очакваните стойности на спестяване на енергия, които всъщност са били предложени и оценени в самите обследвания за енергийна ефективност. Допълнително се налага принудително спиране и престой в производството, необходимост от цялостна реорганизация, необходимост от по-големи пространства за новите съоръжения, необходимост от допълнителна ангажираност на отговорните за изпълнението на мерките, което пък често пъти дори води до невъзможност да се отделят специално отговорници, които трябва да изпълняват тези дейности и едновременно с това трябва да се намерят и допълнителни средства, с които да се добавят към заплатите и ако се налагат и към командировъчните разходи. И разбира се, допълнителни разходи за планиране, подготовка и поддръжка. Основен стимул за изпълнението на енергийното обследване, според анкетираните, е, че е бил да се получи финансова помощ от Европейския съюз или да се участва в търг за получаване на средства за инвестиции и така нататък. Втората причина, това е задължение по силата на закон, особено за големите компании и големите енергийни потребители. Някои от компаниите посочват, че възприемат обследването не като полезно, а само като задължително административно и то неудобство. Намаляване на разходите за енергия е, може би, на последното място по отношение на необходимостта от това да провеждат енергийно обследване. Анализирайки неенергийните въздействия, предложихме една анкета, която да оцени доколко се познават подобни неенергийни въздействия и доколко те могат да имат положителен или отрицателен ефект върху изпълнението на различни мерки за енергийна ефективност в компаниите. Оказа се, че възможности за извличане на неенергийни ползи от енергийното обследване водят в голямата си част до положителен ефект върху ефективността на компанията, по-малко повреди, оптимизация и по-добро наблюдение на производствените процеси, по-големи ползи, които проистичат и от по-добрата производителност. Обичайно при внедряване на мерки за енергийна ефективност в предприятията се преминава към качествено по-нови технологии. Това от своя страна води до необходимост от привличане на работници с по-висока квалификация, което пък от своя страна води до повишена производителност и подобрена конкурентоспособност, което е добре дошло за компаниите. Повишава се значението на зеления имидж, екологичното съзнание, което води до принос за постигане на климатични цели. Използването на възобновяеми източници подобрява и корпоративния имидж, особено знаете, изградена една фотоволтаична инсталация на покривите или някъде в близост или по фасада, веднага прави впечатление, че тази компания има сериозно отношение към околната среда. По-добър комфорт при осветлението, по-ниско ниво на шум и по-добро качество на въздуха вследствие на изпълнението на мерки за енергийна ефективност. Реализира се допълнително спестяване на вода и намаляване на количеството отпадъчни води, подобряване на качеството на продукта
поради по-ефикасната технология за охлаждане, например, на процесите, много по-ефективно сътрудничество с доставчиците чрез подобряване на ефективността на технологичната верига и подобряване на енергийната осведоменост на работещите и тяхната лична отговорност към икономията на енергия. Кои са ключовите области, които са гръбнакът, така да се каже, на устойчивата и печеливша дейност, според анкетираните, според представителите на предприятията? На първо място те поставят производството и оборудването, което има своето обяснение. Това е надежност на машините, което пък минимизира авариите чрез профилактика и поддръжка, високо качество на продукцията и там се търси много фин контрол на параметрите, съответно изпълнението на определени стандарти, внедряване на автоматизация, която може да осигури много по-добра ефективност и проследимост, гъвкавост, което пък позволява от своя страна при сегашната ситуация, при която все по-малко се налага да има дълги серии от продукти и така поръчки, които са дългогодишни едни и същи продукти да се произвеждат, водят до бързо превключване на производство към различни такива продукти и изменения в поръчките. На второ място компаниите поставят осигуряването на здравето и безопасността на труда, което е изключително важно. И в тази връзка те провеждат обучение, защитни системи, култура на безопасност, привличане на квалифициран персонал, така с високи способности, инженери, оператори, техници, мотивация и развитие, като се стремат чрез различни методи и с различни стимули да задържат кадри, да повишават компетенциите на тези кадри. Следващото място е за оптимизиране на разходите, съответно това води, разбира се, до контрол на енергията, оптимизиране на разходите за материали, за поддръжка, управление на запасите, съответно суровини, резервни части, постоянна проследимост на продукцията и всички пътища, през които тя преминава до крайния продукт. Висока норма на печалба се търси конкурентоспособност, като всяка инвестиция трябва да има възвръщаемост с максимално кратък период. И чак на четвърто място анкетираните поставят всичко свързано с енергията и енергийната ефективност, като отново енергийната ефективност, за съжаление, тя не е поставена на първото място. На първото място това е надежното в случая електрозахранване, защото в масовия случай малките и средните предприятия това е преобладаващият енергиен източник, който използват и той трябва да може да осигури стабилност, без прекъсвания, с качествена енергия, без да има големи спадове и пикове, което също води до евентуални спирания или аварии в производството. Едва на второ място е поставена енергийната ефективност, като обикновено там се търси и започва все по-често да се търси някакъв тип следение на консумацията, тъй като към момента в масовия случай се използват само данните, които са за търговското мерене на електроенергия, газ, вода, пара и така нататък. Търси се начин да се внедрят съответно системи за измерване и контрол. Затова спомага и дейността на енергийните консултанти, които допълнително предоставят информация и залагат в обследването за енергийна ефективност мерки за енергиен мениджмънт и мониторинг. Такива интелигентни електромери от типа на SDN 230 или Акрел, SCADA системи за мониторинг и така нататък. Разходите за енергия, това е едно от най-големите пера по отношение на енергийните разходи в себестойността, т.е. там също се търси някаква оптимизация. Или ако погледнем картинката, на фона на надежното производство, което е наистина основополагащо за предприятията, енергийната ефективност стои като едно малко невръстно братче, което се надяваме, че с обща помощ ще започне да расте все по-бързо и по-бързо и да израсне поне до останалите две братчета безопасност и финансов контрол, за да може да доведе до много по-големи ефекти и да допълни
надежността на производството. Кои са основните неенергийни ползи, които се търсят от компаниите, след като се изпълнят мерки за енергийна ефективност? На първо място това е намаляване на оперативните разходи. Естествено, когато се внедри една по-модерна технология, по-ефикасна и по-малко енергоемка, тя води след себе си и до много по-малко необходимост от поддръжки и ремонти. Допълнително търсят намаляване на замърсяване и емисии, намаляване на разходите за поддръжка, сигурност на доставките на енергия, следвано от подобряване на имиджа на компанията, безопасни и здравословни условия на работа и подобряване на възможността и улесняване на възможността за внедряване на възобновяеми източници на енергия. Все повече компании се насочват към използването на източници на възобновяема енергия. Нека да разгледаме картата на теоретично оценяваното и реално необходимото, за да има максимален ефект обследване за енергийна ефективност. Тук е представена една графика, на която в 4 квадранта сме разположили съответно интервютата, отговорите, които сме получили за най-важните неенергийни ползи според анкетираните, това, което се залага в обследването за енергийна ефективност и реално необходимото, за да подобрим обследването за енергийна ефективност. На първо място, това са такива неенергийни ползи, които съществуват в производство, но не се оценяват при моделиране. Нито един от анкетираните не посочи подобни неща и те обикновено не се анализират. Неенергийни ползи, които не са важни в производство и не се оценяват при моделиране. Има една малка част от анкетираните, които посочиха, че има такива според тях, които са важни. Неща, които са изключително важни, но не се разглеждат в производството, обаче са важни при моделиране, за да може наистина да оценяваме мерките за енергийна ефективност по най-подходящия начин. И неенергийни ползи, които по принцип в обследванията се включват и се разглеждат, и едновременно с това са важни при моделиране. Както забелязвате, има само 3 точки от цялото това тук гъмжило от точици, които биха могли да се ангажират. Има само 3 точки, които към момента се оценяват в нашите обследвания за енергийна ефективност. Това са намаляване на оперативните разходи, намаляване на емисиите, намаляване на разходите за поддръжка. И то единствено емисиите се оценяват, докато другите два са косвени ефекти. Анкетираните смятат, че неенергийните ползи са важни, но в действителност неенергийните ползи, свързани с мерките за енергийна ефективност, не се взимат предвид толкова често. Кои са трите най-често разглеждани неенергийни ползи? Намаляване на оперативните разходи, намаляване на емисиите и намаляване на разходите за поддръжка. Очакванията на анкетираните за допълнителните неенергийни ползи обикновено основното, това е положителен ефект върху ефективността на компания като цяло, по-редки аварии, по-добро наблюдение на производствените процеси, по-високи печалби, по-добра производителност, повишена заетост на работната сила, подобрен екологичен имидж, положителен ефект върху работната среда, по-добър комфорт от подобрено осветление, по-ниски нива на шум, подобрено качество на въздуха, положителен ефект върху отношението на служителите към енергията и околната среда и по-добро разбиране на процесите и признаване на необходимостта от редовен мониторинг на потреблението на енергия, след като се изпълнат препоръките от енергийните обследвания. Нека да разгледаме какви видове неенергийни въздействия има. Казвам въздействия, защото те се разделят на два типа. Ще видим какви са тези типове. Основните трудности при оценяване на енергийните въздействия е свързано с това, че имаме рядко точни количествени и финансови измерения. Често пъти има чисто субективно въздействие, което трябва да бъде оценявано, т.е. качествено, не количествено. Влиянието им може да се прояви след много по-дълъг период от време, а не веднага. И влиянието им може да бъде локално върху конкретния обект или система, може да бъде секторно, може да бъде на общинско и регионално ниво, национално или даже международно ниво и така нататък. Влиянието на енергийните въздействия върху неенергийните и обратно
можем да забележим, че имаме даже в нашата национална методика за изчисляване на енергийните характеристики на сгради, според наредбата за техническите изисквания към тези характеристики. Да ви пример за начина, по който се изчислява вентилационната система при изпълнение на съответно на обследване за енергийна ефективност. Дебитът на тази система се оценява според кратността на въздухообмена, дебита на засмуквания от пространството въздух и има два коефициента, които са за защитеност от вятъра, съответно E и F. Тези два коефициента се отчитат от една таблица, в която в зависимост от разположението на сградата, дали е открито, полуоткрито, има около нея други обекти, които водят до защитеност и съответно коефициента на защитеност от вятъра е когато една или повече фасади са ориентирани към вятъра. Има едно оценяване, което се изпълнява, условно да го наречем в проценти. Виждате, има едни числа 0,10, 0,03. Ако ги обърне в проценти, това означава, че този коефициент, неговото въздействие се оценява от порядък от 1 до 10% по отношение на защитеността от вятъра, а коефициента F се оценява в рамките между 15 и 20% неговото влияние върху системата за вентилация в сградите. Чисто, качествен елемент при изчислението, оценен по определен начин количествено. Друг такъв коефициент, това е коефициента за намаление на сумарната пропускливост от слънчевата енергия, в зависимост от това какво имаме на прозрачните елементи. Това е безразмерен коефициент, който се оцелява намаляването на засенчването от външни препятствия. Отново имаме една табличка, в която са поставени различни варианти. Можем да имаме много по-плътно или полупрозрачно, съответно засенчване и в зависимост от това е определени тежестта на това засенчване чрез този коефициент. Ако го обърнем, както казахме, в процентно отношение, имаме между 10%, между 5-10% до близо 77-80% имаме влияние върху сумарната пропускливост на слънчева енергия. Отново имаме един качествен елемент, който се използва при изчисленията, който е оценен количествено чрез субективния фактор, защото това по емпиричен път е стигнато до тези стойности, но съответно консултанта по енергийна ефективност, който изпълнява анализа, трябва да прецени кой от тези варианти трябва да приложи. Тоест имаме много висока степен на субективност при определянето на тези коефициенти. Масово използваме в енергийните обследвания единствената полза, която се оценява, това е спестените емисии въглероден двуокис. Освен това, което се търси като оценяване количествата спестени емисии в самите обследвания, често пъти има и други причини, поради които се оценяват тези емисии. Това е необходимостта от намаление на екологичните санкции, ако има по-високо отделен на въглероден двуокис, намалени разходи за застраховки в някои индустриални сектори и съответно влиянието върху здравето на хората, което води до подобряване, намалени отпуски по болест и подобряване на здравословното им състояние. И разсъждавайки върху тези емисии въглероден двуокис, в края на краищата ние не може ли да ги използваме по някакъв по-ефикасен начин, за да можем да оценяваме и да подобрим нашите обследвания за енергийна ефективност, да оценяваме мерките за енергийна ефективност, да ги подпомогнем по някакъв начин, включително и количествено, не само качествено. Защо не използваме цената, която е публична? Към момента средната цена на квоти емисии, които се реализират на съвместни търгове, е около 65 евро за тон въглероден двуокис. Това е цената за 2024 година, която и към момента не се е променила особено. Ето
една много по-добра възможност за количествено оценяване и добавяне към технико-икономическата оценка на мерките за енергийна ефективност. Защо да не ги използваме? Какви трудности срещаме при оценяване на енергийните въздействия? Проектът за енергийна ефективност може да има различни въздействия извън преките икономии на енергия и те се водят неенергийни въздействия или допълнителни неенергийни ефекти. Например, разходите за потребление на енергия в предприятията рядко надхвърлят 10% от общите разходи, тъй като малките и средните предприятия, те са с масовия случай са с нисък енергиен интензитет. Фактори, които са различни от икономията на енергията, играят важна роля при взимане на решение дали да се инвестира в дадена мярка за енергийна ефективност или не, тъй като обикновено, все пак, това са малки и средни компании. Там ефекта, който биха могли да доведат мерките за енергийна ефективност, не толкова свързан с намаляване на енергийните разходи, колкото какво допълнително може да получат като бонус след изпълнението на тези мерки. Въздействията могат да бъдат както положителни, така и отрицателни, в зависимост от естеството и обхвата на проекта, което ще видим по-нататък. Положителните въздействия са известни като неенергийни ползи, т.е. ето го тук е ефекта положителния, който има, докато отрицателните въздействия се наричат неенергийни усилия. Казано на прост език, дадена мярка за енергийна ефективност ще се приложи само ако ползите надвишават усилията. Как си избираме един автомобил? Търсим нова кола. Сега се замисляме каква кола търсим в края на краищата. Трябва да определиме всички фактори, с които да се съобразим. На първо място приемаме, че разхода на гориво е този, който ние искаме да получим като минимален, когато закупим новата кола. Ето, получаваме идеалната икономична кола. Обаче, има и други фактори. Изведнъж се оказва, че тази много икономична кола има редица неудобства. Неудобни седалки, високи разходи за поддръжка, липса на функции за безопасност, невъзможност за шофиране спокойно през зимата и много други, които могат да се появят. Което е съвсем естествено, тъй като в една малка кола, да речем икономична, трудно може да се поставят да се приобщат всичките тези високи изисквания, които можем да получим при една комфортна лимузина. Същото е, когато планираме мерки за енергийна ефективност. Основно сме склонни да се фокусираме върху очакваните икономии на енергия и забравяме, че те могат да донесат и допълнителни ползи, но и евентуални недостатъци. Кога ще се изпълни мярката за енергийна ефективност? Ако разгледаме процеса и го поставим на една везна, имаме ползи и усилия. Инвестиции, свързани с енергийната ефективност, ще бъдат направени само ако лицето, вземащо решенията, сметне, че това е от полза за него. Ползите трябва да надвишават усилията, за да инвестираме. Факт, ако имаме повече усилия и те надвишават съответно ползите, едва ли някой ще тръгне да инвестира в този процес. Ако поставим ползите, от една страна това е енергийното спестяване, а усилията, това са всъщност инвестициите, които трябва да използваме, за да постигнем тези ползи. Обикновено се показват само енергийните спестявания и инвестициите се оценяват единствено спрямо тях. Често не се извършва никакъв допълнителен анализ, който би могъл да се направи, за да видим какви други ефекти можем да постигнем от изпълнението на мерки за енергийна ефективност. Обичайно, ако ги поставим на везната ползите и усилията, съответно спестяванията и инвестициите, изчисляваме простата възвръщаемост, нетната настояща стойност, възвръщаемост на инвестициите и вътрешната норма на възвръщаемост и в повечето случаи анализът свършва до тук. Това е всъщност обследването за енергийна ефективност. Дали е достатъчно? За момента, законово, да. Но доколко то би могло да бъде с максимална полза за този, който иска да инвестира в мерки за енергийна ефективност и съответно за предприятието, дали може да се извлече максималната полза, която може да се получи от едно добро обследване за енергийна ефективност. Да видим какви други кутийки можем да добавим на везната. Отляво и отдясно. Ако добавим всички неенергийни въздействия,
от едната страна, а от другата всички усилия, които трябва да приложим. Важното е да определиме съдържанието на тези кутии, за да сме сигурни, че сме поставили наистина правилните неща от двете страни на везната. Тогава инвестициите плюс другите усилия, които трябва да приложим, и енергийните спестявания плюс останалите въздействия, които могат да се получат вследствие на изпълнението на мерките, това ще определи дали можем да изпълняваме мерките, има ли смисъл да изпълняваме тези мерки или не. Само че, за да можем да поставим тези кутии на везната, е необходимо да ги определим количествено. Изводът е, че дадена мярка за енергийна ефективност се приложи само тогава, ако ползите надвишават усилията. И тук сме сложили съответно разделението. Положителните въздействия са известни като неенергийни ползи, докато отрицателните въздействия се наричат неенергийни усилия, тъй като ние сме ги разделили условно на положителни и на отрицателни в зависимост от естеството и обхвата на проекта. Нека да разгледаме сега малко по-детайлно неенергийните ползи. Те са различни и многобройни вследствие на изпълнението на мерките за енергийна ефективност, освен самото пряко спестяване на енергията, като има различни такива неенергийни ползи. Например, подобрено качество на въздуха, подобрено здравословно състояние на служителите, подобрено ниво на комфорт, повишена конкурентоспособност, подобрена екологична репутация на компанията, намалени разходи за поддръжка и така нататък. Включването на неенергийните ползи позволява да се установи и използва пълната стойност на енергийната ефективност. За различните мерки, свързаните с неенергийни ползи, са различни. Нещо повече, една и съща мярка за енергийна ефективност в различните компании ще бъде свързана с различни неенергийни ползи. Това се дължи на факта, че неенергийните ползи могат да се възприемат по различен, субективен начин във всяка компания от естеството на работата, естеството на икономическия сектор, в сферата на който работи компанията. Неенергийните ползи могат да бъдат класифицирани в две основни категории. Имаме количествено изразена, т.е. можем да я монетаризираме неенергийна полза. Тя има точно определена парична стойност. Съответно, ето пример, по-ниски разходи за поддръжка, продажба на заменено оборудване и така нататък. Там имаме веднага, получаваме една финансова стойност, която може да бъде оценена. И такива, които са неколичествени или немонетаризирани, които имат положително въздействие, но не може да се определи точната им парична стойност. Примерно, подобрено качество на въздуха в помещенията. И можем да го определим качествено. Количествено трудно може да бъде оценен. Екологичната репутация на компанията е подобрена. По-висока удовлетвореност на служителите. Сега, тази категория включва и неенергийни ползи, които имат измерима стойност, но не в парично изражение. Например, промяна на производствената линия води до намаляване на шума с 10 децибела. Ето, имаме стойност, която сме оценили, ама цифрата по отношение на колко струва 1 децибел трудно може да бъде определена. Тук говорим наистина за качествена оценка, която се изразява чрез някакъв количествен параметър. Количественото определение на енергийните ползи може да бъде доста сложно и трудно, обаче ако се зададат на дружеството правилните ключови въпроси, идентифицирането им може да стане много лесно. Например, има ли други парични спестявания, освен тези на енергия от прилагането на мерки за енергийна ефективност? Отговора, веднага като го получим, можем да кажем да, стойността може да бъде еди каква си. Има ли някаква непарична добавена стойност от внедряването на мерки за енергийна ефективност за клиента или служителите? Изразява ли се повишената стойност с допълнителни приходи? Например, клиентите искат да купуват повече от висококачествените продукти, които са с по-висока цена. Означава ли внедрената мярка за енергийна ефективност намаляване на важни рискове, което се изразява в увеличаване на стойността на предложението и намаляване на разходите? Например,
намален риск от заболяване на персонала или от нарушаване на производствените процеси, от внезапни аварии и така нататък. Важно е да се отбележи, че ефектите като увеличаване на производство и подобряване на конкурентоспособността са приоритетни за компанията. Мерките, свързани с енергийна ефективност, обикновено се активизират при наличие на грантов инструмент, т.е. безвъзмездно финансиране, който изисква изпълнение на обследване за енергийна ефективност или друга свързана с тях процедура. От значение е да бъде определен моментът на влияние на неенергийната полза. Първоначално, т.е. възникна в началото на внедряването на мерките, например, продажба на стари двигатели, които са заменени с нови. Ето, старите двигатели, търсим начин да ги продадем и веднага ще получим съответно допълнителната стойност, която може да бъде оценена. Може да бъде ежегодно. Настъпва всяка година след въвеждане на мярката. Например, по-малко разходи за поддръжка. Те са ежегодни периоди. Може да имаме периодичност на редовни интервали от време за определен период от време след въвеждане на мерките. Например, намаляване на данъка върху недвижимите имоти за 5 години след обновяване на сградата. Разходи за поддръжка на стар котел на всеки 2 години и така нататък и на така. Важното е да оценим моментът на влияние на тези неенергийни ползи. Допълнително, каква мерна единица можем да използваме, за да остойностим неенергийните ползи? Каква е стойността? Евро на единица неенергийна полза. Какъв е очаквания обем, който можем да оценяваме? Каква е степента на надежност на оценяваните неенергийни ползи? И каква е тежестта им върху оценяването на общата инвестиция? И кога се проявят ефективно, създавайки стойност? Често пъти, поради пренебрегване на оценяването на тези допълнителни ползи, на етапа на вземане на решение, е възможно да се окаже, че неенергийните усилия надвишават положителните аспекти на мерките за енергийна ефективност. Неенергийните усилия. Нека да видим кои са тези неенергийни усилия, които ние разглеждаме и можем да оценяваме в нашите обследвания за енергийна ефективност. Тук също имаме периодичност, като това са такива отрицателни ефекти от прилагането на мерки за енергийна ефективност, които биха могли да намалят ефекта от прилагането на тези мерки. Те също се категоризират първоначални, ежегодни, периодични и така нататък, но в масовия случай те обикновено се появяват още в началния етап на проекта за енергийна ефективност. Задълбоченият анализ на тези неенергийни усилия е от много съществено значение, за да идентифицираме и да преодолеем пречките, които могат да възпрепятстват прилагането на тези мерки за енергийна ефективност. Като ги преодолеем тези неенергийни усилия, можем да придобием много по-голяма увереност и да се мотивираме за да инвестираме реално в проекти за енергоспестяване и да постигнем съответно желаните резултати. Какви могат да бъдат неенергийните усилия? Ако приемем, че имаме първоначални, да разгледам първоначалните, те възникват в началото на прилагането, че даже и преди стартирането на самото изпълнение на мерките за енергийна ефективност. На първо място това са разходи за техническо проектиране. Количествено изразени. Знаем колко ще струва проект. Загуба на производителност по време на внедряването. Количествено изразена. Местим на различни места съществуващите машини. Сменяме технологичните линии в производството. Всичко това нещо спира производствения процес, водейки съответно и до количествено изразени чисто финансово ефекти, които са отрицателни. Допълнителен стрес за управителния съвет и служителите по време на внедряването. Ама това не е количествено изразено, ама в края на краища това влияе сериозно под някаква форма върху общата среда, в която работят всички. Шумово замърсяване по време на внедряването на тези мерки не е количествено изразено, но ясно е, че ако някъде има технологичен процес, който изисква съсредоточаване, а в съседната стая се кърти с една пробивна машина, ясно е, че това ще повлияе върху работата на този, който изпълнява тази дейност. Разходи за обучение на служителите. Как да работя с новото оборудване. Тук вече е количествено изразено и така нататък. Има много варианти. Ежегодни.
възникват всяка година след като се приложи мярката. Например, допълнителни разходи за софтуер за системата за управление на сградата. Количествено определени. По-високи разходи за поддръжка. Имаме нова вентилационна система, преди това не сме имали никаква вентилация, която вече изисква и допълнително поддържане. Това са смяна на филтри, почистване, съответно обслужване на отделните агрегати и секции и така нататък. Периодични. Появяват се на редовни интервали и за определен период от време след въвеждането на мерките за енергийна ефективност. Пример. Разходи за периодична поддръжка на новото оборудване и инфраструктура. Например, измиване на фасадата на сградата на всеки 10 години, след като сме изолирали стените й. От замърсяването, което се получава съответно от по-мръсния въздух, от околната среда и така нататък. Или разходи за обучение на техническия персонал. Ето, появяват се периодично. За да се оценят неенергийните усилия, още на етапа на подготовката е необходим много задълбочен анализ на повечето аспекти на влияние. И тук сме анализирали един много интересен такъв ефект, така наречения ефект на отскока, или още се нарича парадокс на Джеванс. Повишеното потребление поради спестяване на разходи. Ако подобренията в енергийна ефективност намалят оперативните разходи, спестените средства могат да насърчат увеличаване на производството или удължаване на използването на оборудването. Това може частично или напълно да компенсира очакваните икономии на енергия. Друго. Промени в поведението. Потребителите или служителите могат да станат по-малко бдителни по отношение на пестенето на енергия, след като видят, че всяка единица енергия е по-евтина. Благодарение на ефекта от мерките, което потенциално може да намали общо повишение на ефективността. Ето ви един много интересен ефект, парадокс, който се получава. Необходимо е да огледаме и първоначалните разходи и инвестиционните рискове какви са. Разглеждаме капиталоемките подобрения. Енергийно ефективните технологии често изискват значителни първоначални капиталови разходи, което всъщност е едно усилие, което е доста отрицателно, тъй като там имаме много и неясноти по отношение на общата стойност, която биха могли да излезат съответните мерки за енергийна ефективност. Ако прогнозираните икономии на енергия не се реализират според очакванията, т.е. анализа, който е направен по отношение на ефекта, който е допуснат в обследването за енергийна ефективност, или ако случайно пък пазарните условия се променят, както в случая преди 2-3 години, когато скочиха цените на енергиите рязко и никой не очакваше, че може да има подобен ефект, тогава възвръщаемостта на инвестициите може да бъде по-ниска от очакваната. Предизвикателства, свързани с финансирането, също могат да повлият. Осигуряване на външно финансиране или преразпределението на вътрешни средства може сериозно да затрудни финансовото състояние на компанията, особено ако се забавят други много по-печеливши инвестиции. Оперативни предизвикателства и предизвикателства са свързани с прилагането. Сложност и престой. Често пъти модернизирането на оборудването или процесите с цел подобряване на енергийната ефективност води до прекъсване на производството, сложност на поддръжката или продължителни престои. Свързаните с това разходи могат да намалят нетните ползи от подобренията на ефективността. Изисквания за обучение и умения. Работата с по-съвременни енергийно ефективни системи може да изисква допълнително обучение на служителите. Без подходящо обучение или квалифициран персонал, новите системи може да се използват неефективно или дори да навредят на производителността. Това също не е невъзможно. Опасения, свързани с технологията и надежността. Остаряването на технологиите получава се вследствие на това, че бързия напредък в енергийните технологии означава, че днешното ефективно решение може да се окаже вече устаряло, когато ние тръгваме да го внедрява. То ще блокира фирмата в по-малко гъвкави или по-трудни за модернизиране системи. Въпроси, свързани с съвместимостта на системите. Въвеждането на нови, по-енергийно ефективни компоненти може да изисква проверка на съвместимостта с съществуващи системи, а несъвместимостите могат да причинят проблеми с производителността и оттам да намалят тази производителност или да създадат допълнителни главоболия при поддръжката. Ето ви нещо, което често пъти не зависи само от самите предприятия.
регулаторни и пазарни несигурности, промяна на стандартите и стимулите. Правителствени политики, субсидии и стандарти могат да се променят с течение на времето и ако нормативната уредба се промени след извършването на инвестициите, очакваните печалби могат да намалеят. Пазарни колебания в цените на енергията, нещо, което го виждаме ежедневно. Ако цените на енергията неочаквано спаднат, икономическата обосновка на дадена високоефективна мярка може да отслабне, което ще доведе до по-бавни срокове на възвръщаемост и до потенциално съжаление за първоначалната инвестиция. Виждате, че за добро или за лошо, високата цена на енергията е в помощ на енергийните консултанти, когато оценяват мерки за енергийна ефективност за своите обследвания. Компромиси по отношение на околната среда и ресурсите. Материали и ресурси. Някои високоефективни технологии разчитат на специализирани материали, редки земни метали или по-сложни производствени процеси, които от своя страна могат да имат свой собствен екологичен отпечатък или уязвимост по веригата за доставки. И въпроси, свързани с изхвърлянето и извеждането експлоатация, което е много актуално, особено напоследък, където стари технологии се заменят с нови, а част от тези технологични съоръжения съдържат в себе си вредни материали, които трябва да бъдат специално депонирани и утилизирани. Модернизирането с нови технологии може да доведе до устаряване на по-старото оборудване, което пък повдига въпроса за изхвърлянето, рециклирането и въздействието на оборота на оборудването върху околната среда. И в края на краищата, защо не оценяваме неенергийните въздействия в обследването за енергийна ефективност? Така завършихме предишната презентация с този въпрос. Основната причина това е липса на установен и общоприет метод за оценяване на неенергийните въздействия. Какъв е проблема? Компаниите бавно внедряват мерки за енергийна ефективност, които се предлагат в енергийните обследвания. Хипотезата е, че внедряването на мерки за енергийна ефективност ще се ускори само ако се извидят всички ползи от мерките за енергийна ефективност, както икономиите, преките икономия на енергия, така и всички неенергийни ползи, които могат да възникнат в следствие на изпълнението на мерките за енергийна ефективност. И тук е нашето решение, което излезе след изпълнението на проекта. Разработихме методология, която позволява и количествено, и качествено определяне на енергийните ползи от мерките за енергийна ефективност. Какво представлява разработената от нашите екипи методология и как този подход оценява количествено и качествено на енергийните ползи от мерките за енергийна ефективност? Всичко това ще научим в следващата презентация. За сега ви казвам довиждане и до скоро!